Добре дошли в Регионален исторически музей Видин. Регионалният исторически музей в Видин обединява три емблематични сгради – музей Конака, музей Кръстата казарма и крепостта Баба Вида – паметници на културата. В отделните сгради са организирани експозиции «Археология», «История на България 15-19 век» и «Етнография». Всяка една от сградите съществува като самостоятелен исторически и музеен обект, но обединени в общата цел да съхранят културно-историческото наследство на Видинския регион. Трите сгради ще ви запленят с прекрасни гледки към река Дунав и града, сцена и постоянно обновявани и гостуващи експозиции. До музеите се достига чрез широка и удобна пешеходна зона, заобиколена от множество средновековни крепостни порти, автентична атмосфера, тихо скрити в съвременния град и напомнящи за историята на Видин. Можете да посетите още църкви, джамия и библиотека, картинна галерия, театър, музикални прояви, панаири и фестивали. Тук ще откриете разнообразие от места за настаняване, уютни кафенета и щедро гостоприемство. Елате и открийте Регионален исторически музей Видин. Импакт тур. Просто приключение.